Само камата. И това беше най-голямата топка от всичките. И той е това куче с характер. Неро! Дръжки направо ни да. И взех, ама след 5 дни се разголяма. От 5 кила стана 3. Умираш причешива. И доктора викал, тази болест ще има, сигурно ще повлияе на растежа. Тежка е, направо органи увежда, ама за сега няма нищо. Къде ще играе? Да. Неронча? Ако ги пусиме, той ще се борят всеки. Тя вкъщи направо. Това пазят по път. Няма. Направя... Какво правиш? Неро, ела тук, ела. Няма да хапиш. Няма да се карате. Чуваш? Когато Нерон порасне, може... Ще викаш как? Много те взема. Едно кане колко. Аз работя в Слънчев бряг там. Няма. Арто. Съм го нагласил за мъж. Не бе, дай къщата. На година и половина е така 65 кила. Арта! Може и те? Да. Съвете. Що е рядом? Да, рядом. Остави къщата. Сега да. Остави. Трябва да му даваме екзам за главата. Какво би? Ами да, и чурупки и те да. Направо цели, това е много силни калци за чурупки. Аз да, даже и тук преди да вземам тази. Да ги даваш, ама вариш ли ги? Вари. Чурупката пере. Чурупката, направо даже и само чурупка и вода и пак ще иде. Аз му давам човешки калци, бе. давам му допълнително. Ма се бориш, бе. 10 дена давам, 5 дена почивам, 7 дена почивам. Без Сядай. някакви американски Сядай. Неро. Откари ми го казвам. Така, айде гледайте се малко така. Виж го, Ама той стана малко. Тия дропчета, ще да го погледиш малко. Ама той майче малко посвикна с него. Чакай Светле, аз ще смъкна. Може само дразен добре. Аз може да се страхувам, но понякога ги карам да се страхувам. Не дей така, чакай.